иска. И телефоните, че ги пусне на добре. Ще стане. Не, много малко. Е така отгоре. Е тук. Е там. Да. Добре. Нека да дойдат всички момчета. Аз съм. Понеже не виждам тук. Мите, тук е усмихнатия гунди. Там е различен. Огненец си съм там фиксирал. Ето да е гунди, да си го усмихнат. Аз на теб не ще разказвам. Кой е гунди? Аз повече. Прекрасно е нашето послание. Безсмъртни са, защото ги помним. Аз ги помним, защото са заслужили двамата и като спортисти, и като личности. Сякаш съдбата ги събра. Двамата нямаше, неповторими бяха като хора и като футболисти. И съдбата ги събра и в един отбор, което беше знаково, може би и причина да се случи това. Но останаха в съзнанието не само на левскарите, защото това беше голямото им достоинство. Поливалентният спортист Гунди и прекрасните хора Гунди и Котков. Те ще останат и след нас с това, което са оставили на нашата страна, на нашия народ. Прекрасни спортисти и прекрасни хора. Аз не знам друг пример за такава всенародна обич на спортист. При всички други големи спортисти има си момента от ССК, от Левски, от... Тук няма. Вече те са на целият народ. Напълно заслужено. Бог да ги прости, вечна им памет. Вечна им памет. Че от Ботевград клуба поддържа добре традициите. Горди сме, че от Казичане момчетата са тук. Действително, клуба Гунди в Ботевград е пример. Има и в други населени места, но поздравления, защото вие имате редовен организационен живот и поддържате това, което олицетворява тези две наши. Добри, може ли да дойде Добри до мен? Аз след това. На Добри, на председателя на Национален клуб Гунди Ботевград, връчваме тази значка, знак на признателност. Заслужава. И нека момчетата от Ботевград, които са тук, да дадем връчени на тях. Нека да дойдат. Да сте живи здрави. Нека от Казичани Тошко. От Бойковец. От Бойковец също момчетата. Да не си представя. Така малко. Тодор от Казичани съвсем скоро ще направим съвсем скоро клуб в Казичане, за който му благодарим, че така винаги е загрижен. Дай на Пепи от Бойковец. И на всички такива празници, който иска целогодишно, но на всички такива празници, Пепи. Пепи. Винаги го поздравям и този земли една така.
Сега с колата ще да, добре. Както е казал великият писател Рихард Ездра, героите, спортистите и гениите живеят малко. Поклон и вечна памет. Уважаеми приятели, днес сме се събрали да отбележим годишнина от кончината на нашия любим патрон. Нека най-напред да станем прави в едномитно мълчание в негова памет. Благодаря. Приятели, аз в днешния ден искам на почетния председател, както на всички, които бяха горе на лобното место на Витиня и на двете места им дадахме по една голяма значка, символа на нашия патрон и логото на нашия клуб, национален клуб Гунди, за което му благодарим от сърце. Браво! За помощта, за съветите, за това, че с цялото си същество показва каква огромна обич има към нашия патрон Георги Аспаров. Поклон. Искам да кажа няколко думи. Първо, искам така да ви благодаря за това, че сте свидетели на част от живота на Гунди и всички трябва да бъдем радостни, че сме имали такъв човек и сме имали възможност да го гледаме и да се възхищаваме, защото той това, което направи за българския футбол и за българския спорт, беше нещо велико и неповторимо. 1994 година действително голем успех, изключителен успех, но това, което той направи на мачовете с Флоренция, дето заби двата гола. Да, гола в Англия, който ще стане в историята на световния футбол. Той ще е в историята вече. И на английския футбол. И на тия професори там. Нали, едно момченце от Редута да им забие такъв гол. Минавайки през Боби Чартън. Да. Това аз сметам, че всички тук редутчини трябва да се гордеят, че са имали възможност да го виждат, да го гледат,
да му се радват, а ние също тук да си говорим за него. Толкова години, нали, след кончината му. Останахме малко. Тук редът Жалко е това. Аз за това казах на Илян. Иляне, не се ядосай, не се отчаивай. Това, което правиме, действително може да не е супер професионално. Генчо това, което почна да прави, е супер професионално. И аз му благодаря, защото той това, което прави за клуба, е една нова голема крачка към развитието на Със всеко нещо, което прави. Да, това е една вече голяма професионална крачка. Ние тук виждаме един човек професионален, който създава неща, който твори, който създава голяма популярност и авторитет на нашия клуб, което е изключително радостно. А това, че ние ще допускаме грешки, ще ги допускаме. Важното е в историята да остане нашия клуб и тия, които ще дойдат след нас, да продължат тая дейност, тая любов. Това е много важно. Защото това момченце, което произхожда от едно истинско българско семейство, от такива истински скромни българи, които беха истински щастливи, че са родили такова момче, да създава слава на българския спорт и българския футбол, действително всички ние трябва да бъдем горди с това, което сме се докоснали до него. Вие като съученици, аз като негов близък, как се казва, тъстик? Не. Роднина. Роднина. Как се казва? Шури. Зеци му Не е как? Шури. Зеца. Жене за сестра да му Да. кажа. Шуре Шуре на сестра. Бунди му е Шуре на него. Бунди му е Шуре. Точно това забравих. Трябва да ви кажа, че един път съм имал среща с него. Не, има. Среща с него тук на площадката пред къщата. Баба Мари и Дева Спаръх не беха поканени на обяд. Някакъв празник. Обаче не беха готови. И ние излезахме навънка и с дечицата той обича да играе децата футбол. И почнахме да играе. Той вика, Митьо, браво бе, ти добре играеш футбол. Вика, Пино, този терен си по-добър от мен. А той не равен терен. Той си шипува. Ама вика, аз съм по-добър на волейбол от теб. Добре, бе. Няма проблем. Милички. Значи толкова беше естествен, толкова беше човечен и земен за това, което славата му поднасяше и връзките и възможностите. Без излишни претенции, без излишни капризи. Без нищо. Нещо. Аз се радвам, че той показва българската скромност. На истинския българин. Истинския българин е скромен човек. Възпитан човек. Толерантен човек. Той го показва това и за това остана този спомен в хората. Тръгнаха си и се качваме да се прибираме. Аз съм до него, Сандо, отзад. Леле Боже, да не приказваме. Кара като бесен. Аз също имам шофьорски, аз съм обликовал поне 2 пъти земля тук кълбот, преди той да се появи за тая радост. Докараме тук до предъжа, вика, слушай, това каране твоето не е разумно. Да не дава Боже да се случи нещо. И той пак, аз нали съм майор от това, за мене няма. Не знам, само словиче едно. Това беше за 3-ти път качване. Аз при тебе се качвам за 3-ти път твоето. 4-ти път няма да ме видиш. Няма да ме видиш 3 пъти. Разбрах, че ти не слушаш, като ти казва възрастен човек, защото аз съм на годините на баща му. Или да не е на баща му, знам ли кой. Поне 10 години по-стар от него. Като не слушаш по-възрастен човек, имай преди това. Добре. Тая безгрижена и безотговорна мислене си. Това мислене за това, че... Съдбата му отредила такова нещо. За да остане велик... И да живее вечно. Да. Иначе ако беше жив и работеше и грешеше, и грешеше,
и щеше да се разколебават хората, спомени на всичко. Слушал,